didn't do it on purpose, but it's happened to anyone. Can you give me the paper, please? I can. No, it's okay. I will do it, yes. Вече сертификатите къде са тия земеделисти? Е, е там на пулта на... Кажи ми, знаеш ли... Радостин Митков, това къде горе? Радостин Митков, мисля, че беше при леките кадети, до 37 или 41 или нещо е такова. Не знам със сигурност, обаче Радо може да ти каже. Радо е ето там. Виж ли той с синото сокото, където е седнал до полето до мен. Той е негов треньор и може да каже точно категорията. Добре, а Деян Бошков? Деян Бошков е на Митко Аврамов, не знам в коя категория. Деян Бошков е на Митко Михайлов. На Митко Михайлов ли? Той не е ли? Димитър Бошков, не. Деян Бошков? Деян Бошков. За него каза Митко са, ако Митко не си знае треньор. Да, е Митко, защо не ти е казал категорията? Да, забрави. Тук е финал ли е? Да. А? Да. Още 5 мача имаме. Тук на това поле? Да. А други категории обаче? Други, да. Това са където и до 29 кг. Горе долу до част, не върху всичко. Ми горе долу, да. А утре получиш? Утре не, утре по-малко, да към 4. 3-4. Тайм! Куман! One control for red, nothing for red. Yes. Two points. No. Video replay. Две точки за син. Thank you.